една крачка по-близо до Святия Дух. Това е нещо, за което ще говорим. Нека да започна с въпроса, защо има планетата Земя и защо аз съществувам изобщо? И защо аз съм на планетата Земя? И защо съм в това поколение? И защо съм това, което съм? Защото всичкото, което съм, аз го взимам за дадено, съм свикнал с него и се ориентирам в него, но всъщност аз идвам от някъде, небитието, незнаеното за мен, и най-вероятно ще отида оттам, откъдето съм дошъл. И откъде идва планета Земя? Мога ли набързо да го разкажа, за да може да се настроиме в правилно разбиране, оттам да разберем защо трябва изобщо да ходя на църква или не точно на църква, а по-скоро защо трябва да се доближавам до Бога и какъв е резултат, какъв е ефекта на това да съм християнин. Защото да ходя на църква май не е християнство. Много хора идват на църква, да ви кажа, че са много хора, няма значение. С хората сме си хора. Но аз искам да говоря днес за онези от нас, които ще бъдем разумните, ще наливаме масло в нашите светилници. Защото не само ще имитираме, не само ще имаме нашите причини, заради които не наливаме масло. И не само ще се самозалъгваме, ще се въобразяваме, че е масло, но ще бъдем разумни. Нека да кажем разумни. Разумно е да мислиш правилно, да мислиш трезво, да бъдеш в реалност, да мислиш в реалността. Неразумно е да играеш игри, а пък да си мислиш, че всъщност си в реалността. И сега, като говорим всъщност откъде дойде планета Земя, нека да ви кажа, нашият Бог Отец реши преди милиони, милиарди години, като каза както на себе си, така на Святия Дух и на Исус Христос, тъй като Бог каза да направим човека по наш образ и подобие. Но всъщност онова като първоначална идея в ума и сърцето на Бог се породи такава, че от царството, което Бог има горе в небето и където Той е установил неговия ред и Той е цар и има негова порядка, ред, общество, не по-точно общество, а начин по който съществува Той и всичките творения, които Той е създал в неговия ред и протокол на как се служи, как се движи. Горе в небето говоря, горе в небето, около Бога, около трона на Бога. Но Бог каза, окей, аз ще създам друго място, друг домейн, на друг език казано, или друго място, където аз ще направя всичкото, което съм тук, но то ще бъде продължение на това, което съм тук на другото място. Ето защо Бог създаде небето, земята и всичкото, което имаме ние на тази планета Земя. Но когато Бог на планета Земя трябваше да създаде другия домейн или другото място, което да бъде продължение, копие на Неговото царство, да бъде отражение 100% установено тук долу на другото място, на земята, Бог каза на човека, сега ще създам един човек, който да бъде мой представител на другото място, на земята. И този човек на земята ще управлява и ще бъде отражение на това, което аз съм горе в небето. Нека да ти кажа, кой те прави легален тук долу на земята. Онова, което те прави легален тук долу на земята е твоето тяло, твоето физическо тяло. Защото Бог от земята, от другото място, където Той ни постави легални да управляваме на това място, ние сме принадлежност на земята. Затова Бог от земята взема твоя физически костюм, твоята физика и вътре в нашата физика Бог вдъхна в жизненото си дихание и сега сме два елемента. Ние сме земните представители, в които имаме божествен елемент, божествени представители и сега ние имаме двете неща съчетани в едно. Ние сме на земята, управители на земята, благословени от Бог да управляваме земята, но чрез Него. Затова Бог каза на човека, ще направя човека по мой образ, по мое подобие. Защото човека по мой образ и подобие ще управлява така, както никой друг не трябва да управлява. Но аз ще управлявам чрез човека тук долу на земята. И човека ще има задачата да ме представлява и да ме представя. И аз ще съм господар на земята чрез човека. Добре, сега започваме още по-надълбоко. Знаете ли как е създадена държавата Бразилия, която е една от четвърта-пета големина по държава? Да. Всъщност Бразилия е създадена последния начин. Когато Португалия завзема Южна Америка, която е днес латинската, царя на Португалия, който е бил император, завзема тези
земи на Южна Америка, но той е имал и син. Царя и царицата на Португалия, завоевателите, имат своя принц. И принца иска да управлява, но царя казва, не можеш да управляваш там, където аз управлявам. Затова ти ще управляваш от мое име, както аз управлявам, като нашата държава, но ще отидеш на едни земи, които ние сме покорили. Затова отиваш в Бразилия, днескашна, и установяваш езика ни, правилата ни и я правиш колония. Продължение на нас. Ето защо Бразилия се появява днес, Бразилия говори португалски. Това е кратката история на Бразилия. За разлика от България, която има по-дълга история. С което исках да обясня следното. Всъщност португалският император тогава, завоевател, допреди да завземе Бразилия, е бил цар. Но след като завзема Бразилия, постава свой цар там, неговият син, той се превръща в цар на царете. Няма се да го разбирате. Бог е цар, но той има идеята да бъде цар на царете. Нали схващате идеята защо си тук? Планетата Земя, кой си ти, защо си тук? Той държи, говоря за нашия Господ, да дойде Неговото царство. Това беше единствената молитва, на която Исус ни научи. Да дойде небесното царство. Както е на небето, така е на земята. Да бъде Неговата воля. През нас, чрез нас, когато изпълняваме и да налагаме, както е на небето, така е тук долу на земята. Сега, понеже си легален тук с твоята земя, с твоето тяло, нека ти кажа, кое е най-хубавото нещо. Знаете ли, че ние никога няма да отидем горе в небето? Ти не си създаден за небето. Каква работа имаш горе в небето? Само в песничките пееме аз имам небето. Старите песни. Не, ти нямаш небето. Ти си за тук. С твоето възкресенско тяло ти отново ще бъдеш възкресен с друго измерение, с друга природа, на 100% като Бог, съвършен като Него, възкресенско тяло, но отново тук на земята. Сега някои казват, искам те да горе в небето. Горе в небето е много хубаво. Но аз се питам, отивам Откровението на Йоанна. И там отивате в 6 глава. И там се казва, че светиите, които са били преди голямата скръб, отишли при Бога, умрели, отишли при Бога, викат пред Бога, хайде, кога ще дойде Твоето царство? Тоест, уния, които сега умират, до второто пришествие на Исус, те много им е хубаво със сигурност горе в небето, но те още не са в пълнотата на царството, което те очакват и което Бог горе в небето им обещава, че ще има тук долу на земята. Ако не беше така, нямаше в Откровението на Йоанна 6 глава да пише буквално, точно. Моля, някой чете ли Библии? И светиите казват, хайде, кои? Онези, които са при Бога и гледат лицето му. В момента починалите, отишли при Господа. Тоест Бог обещава, моля, прочетете Откровението на Йоанна 21 глава, 22 глава, последните 2 глави. Бог обещава ново небе, Бог обещава нова земя. Къде? Тук долу на земята. С кой? С тебе. Така че ако си запътил за небето, объркла си дестинациите. Ти трябва да ти е ясно, че ти принадлежиш на земята, човеко, направен от земята. Защото идеята на планетата Земя е да има царство, който Бог те поставил цар, а царя да управлява чрез теб, защото той е цар на царете, но чакай. Сега, има и нерелигиозници, които не могат да ги разберат. Да, има религиозници, които не могат да ги разберат. Те казват, трябва да сме в нищета. Трябва винаги да страдаме. Защото Бог страда и ние трябва да страдаме. Не дей така да бъдеш твърде уверен в нещата, които Бог ти е дал като позиция, която имаш. Не.
Сега, ние сме от Бога поставени като царе, които от Негово име да управляваме на тая земя. Господа смирени, които взимате много кратък пасаж от Библията и ми го хвърляте на масата и казвате, виждаш ли, Бог казва, ти хвана ли цялата идея на твоето съществуване? И нека ти кажа, че истинското ти смирение се изразява в това да влезеш в небесната си позиция, а небесната ти позиция е дар от Бога, Бог те е овластил, Бог те поставя в небесни места да връзваш, да развързваш, да управляваш, да командваш. Има ли царе, които искат, искам днеска да хванеме божествени истини. А ако някой иска да страда, прав ти път страдай си колкото си искаш. И аз не казвам, че християнският живот е лишен от страдания. Напротив, Бог дава изпитания. Но Божията воля е ти да бъдеш цар, който да представяш царя тук долу на земята. Бог ги благослови. Бития 1 глава 26 и каза, благославя ви, плодете се, умножавайте се и управлявайте на всяко нещо, което аз съм ви дал да управлявате. Някой хвана ли идеята, моята интродукция на защо изобщо съм, кой съм, защо съм на това място, откъде пък на къде това място, кой решава вместо мен да бъда на планета Земя, откъде се появи планета Земя и защо аз съм на планета Земя. Искам да видиш Божия план разгънат от началото за Земята и за теб, където ти си част от, и края на Земята, не края само на ерата ни, как ще завърши тази наша ера и как ще влезем в това, за което Бог те е създал. Бог ти е създал да управляваш земята и да умножаваш и от Негово име да бъдеш онова, което Бог иска да бъдеш на тази земя. Добре, хванаме ли го? Хванаме ли го? Айде сега продължаваме малко по-надолу. Готови ли сте? По тази причина ние имаме две функции. Първата, да стоим свързани с царя, за да може да го представим истински. Защото ако не сме свързани с царя, ние губиме връзката и не сме добрите представители. Втората функция е, като сме свързани, да знаем какво иска царя, как го иска царя, за да наложим като управление и уредица и правила в личния ни живот и навсякъде, където живеем, царството му. Тоест, първо ние имаме връзка с царя, която не трябва да прекъсваме, нон-стоп трябва да пребъдваме, както каза Исус, пребъдвайте в мен. И след това ние трябва да получим от царя всичките закони и устройство на царството му, което не да разширяваме тук долу на земята. Имаш две функции. Сега ще ми кажеш, ама защо Бойко Борисов? Остави го Бойко Борисов. Бог да го благослови, трябва да се молим за нашите правници. Ама защо? Временни явления. Силните на деня са толкова мимолетни, кратки, че днес ги има, утре ги няма. Даже не служават моето дълбоко внимание. Да, аз ще се моля, но аз говоря за защо съм аз тук. Нека ти кажа, защо съм аз тук. Аз съм тук да се свържа с царя. И ако ще има тема, която ще говоря с тебе, това ще бъде царя ми, царя, господаря, той. От него дойдох, той има план с мене, при него ще отида. И него трябва да коментирам, и това трябва да живее. И това как управлява, по кой начин управлява, как ще живеем в Божието царство. Защото ние сме тук пришелци, временни граждани. А истинското ни гражданство, дай да говорим и да се молим за истинското ни, вечното ни гражданство. Тук днес го има, утре го няма. Алелуя! Обичам планетата Земя. Господ е създаде за нас. Обичам да съм тук. Господ ми каза, давай. Киното купих ти. Малко е. Там Асеновска. Малко е. Трябва да вземете целия град. Какъв си алчен? Няма такова алчен. Има Божията воля. Бог така ми каза. Целият град Сливен. За Бога, не за мен. За Бога, не за мен. Ще изкупваме пакистанци. Ще ги веждаме в светлината в Божието царство. Моля ви, не ми казвайте, че установихме църква и спряхме. Постигнаме. Нищо не сме постигнали. Ние току започваме. Целият свет трябва да не е малък. Цяла България трябва да не е малка. И няма да ходим някой да ни гаделичка при този пастор. Хубаво ми е. Имам работа! И тя е моята работа, е моята мисия. И защото има моя мисия, затова нямам време, занимавам с неща, които... Алелуя! Господи, благодаря ти, Боже! Алелуя! Сега,
Какво направи Господа, когато ние знаете, че Бог ни даде правото, овластини, управители, всичко подчини на нас и на тази земя, на тази планета. И ние изгубихме всичко. Подарихме го на Сатана. Какво направи Бог? Защото това е неговия домейн, това е неговия първоначален оригинален план. Ти, колкото да провалиш плановете на Бога, Бог прави в крайна сметка пак се прокара неговия план. С Бога не можеш да застанеш срещу Него. Както да се провалиш да застанеш бунт срещу Него, в крайна сметка Той ще победи. Ако има някой губиш цялата работа, творение е Негово. Ти си молец, не тръгвай срещу Бога. Съветвам те да следваш Бога, както не разбираш, да правиш сляпо, да вярваш и да правиш това, което Бог ти казва. Той знае най-добре. И има най-доброто за теб. Повярвай ми. Просто му се довери. И когато Адам и Ева се грешиха и предадоха всички нас, цялата ни човешка раса, управители станахме зиро. Станахме роби. Как? Да. И Сатана не притежава, и не има, но дойде Господа, защото Той има план. Той иска това царство да бъде Него. И го извоюва наново. И победи на територията на Сатана, Неговото тъмно царство, което ни му дадохме. Тук Той го победи и го върна обратно на нас. И не каза, айде, не сте победители, аз победих. Не сте повече от победители. Давайте, владейте, управлявайте. Да, но как дойде Исус? Много интересно. Той дойде с нашия костюм. Той дойде в плът, в физика, като представител на човешката раса. Защото трябваше човек, който е оторизиран, легален, член на този свят, на това измерение, да победи. Затова това, което беше невъзможно за човека, Христос го направи възможно чрез собствения си живот. Свят, безпогрешен. И като взема нашите грехове и болести, и немощи, и неспособност да дойдем при Бога, разпъна ги на кръста и сега, чрез Христовата жертва, ние сме възстановени в оная позиция, която Бог първоначално имаше за теб и за мен. Продължаваме. Да, обаче, Исус не искаш да живее повече от 33 години в тая кал. Ти искаш да живееш 133. Хубаво е. Псалом с 92 казва, че не трябва да сме. Бог ще даде дълголетие. Каква ти е файдата дълголетие, бе, братко, като едва идваш на църква? Кой ще го правиш това дълголетие? Да си гледа внучките. Остави децата си да се гледат децата си. Това ли е великият смисъл мечта на живота? Абе, да му мязата и да умрем в една... За какво, бе? За какво се натискаш? Аз говоря за хора, които не са осъзнали за какво са тук. Хора, за които внучките им са номер едно. Защото Божието царство е преди всичко най-вече. Да ходиш в църква да се моли с братя и сестри. Внучката ми. Внучката ми. Онуката ми. Другото пък чух си името. Името си чух. Синко, снахо, отдръпнете се. Ако има един начин аз да го кърма, би го кърмила, бабата казва. Но кърмата ми спря. В момента много ясно говоря на култура, която е робска култура. И някой веднага ще каже, втори път тази църква няма да идва. Какво да направя? Обичам те, моля да идваш, но ако не щеш, съжалявам, но аз искам да ти кажа истината. Някой да каже амин. Нека някой да каже амин. Хора в тази култура, която сте приели за наша си култура и за която винаги казва, да, ама това нашата култура. Ти нали прие Божията култура? Твоята култура вече не е твоя култура. Остави тези деца да дишат, бе. Ма не може те не знаят. Остави ги да не знаят малко, бе. Как ще се научат? Как ще станат по-уверени в живота? Като ти переш тях и не позволяваш нищо да лошо да им се случи. То детето се ударяло, вече влязло, нещо се случило. Ти по-напред от него ще влезеш успешното.
И ти се, знаеш как се наричаш? Аз търся Божието царство преди всичко най-вече. И пастор като горе по микрофона, веднага се каже, повече на църквата му няма да дойде. Тя била моята. Аз това днеска разбра, че тя е моята църква пак. Хора, ироничен съм, защото ако ние не разбием тези стереотипи и ако ние не ги говорим открито и ясно, ние сме роби, правиме децата си роби, правиме внучките си роби и Бог не може да се намеси заради твоя контрол, човешко притеснение. И Бог го няма от твоята картина. То го има Бог, ама през твоята призма. Ти търсиш повече за внучката си Бога, отколкото детето ти търси Бога за детето. Сега, тук говоря открито за баби и за дядовци. Аз знам, че ги има тук баби и дядовци. Всички баби и дядовци да стоят мирно и кротко и да се правят, че не са чули нищо. Исках да кажа колко е важно. Сега, Исус Христос дойде, но Той дойде в човешки образ. И Той каза, вижте, аз няма да стоя да ви дундуркам тук цял живот. Време ви сами да се учите. Баба и дядо! Сега, начинът, по който ви ще се учите, е да вземете малко отговорност в собствените си ръце. Начинът, по който Бог работи винаги е първо ти дава така нареченото първата любов. Колко това сме разбрали за какво говоря? Първата любов. И идва една свръхестествена страст, купнеш по Бога и ти не е нужно да четеш Библията. В тебе ти идва желанието да четеш сам Библията. В един момент обаче минават месеци и някакси желанието да четеш Библия само се изпарява едно такова. И ти идеш в едно такова, нещо не мисля, чете вече. Бог каза, не съм баба ти и дядо ти. Не съм си кърва. Сега искам сам да се учиш да се приготвяш храната, сам да се учиш да четеш Библия, сам да се учиш да се молиш и сам да прекараш време с Святия Дух. Но ние, понеже ги разбираме повече от нещата от Създателя, от Бога, затова ние си имаме наш стереотип. И вижте какво каза Исус. Исус каза сега на учениците си. Отидоха Йоановите ученици и казаха, що не постят твоите ученици? Защото аз съм свикървата. Защото как вика да постят при положение, че годинника на невястата, което е учениците, е тук. Но ще дойде време да се отнеме, тогава ще се заловят за работа и ще си скарат при храната и няма да им се бъркам в личния живот толкова много. Но аз ще ги предизвикам те сами да ходят с мен и да практикуват вяра и да преодоляват трудности. Така че моите ученици, Исус каза, няма да постна, ще дойде време, когато трябва да се поста. Кое е това време? Чуйте много добре. Исус живя 33 години, отиде си от тая земя и след това каза, на мое място ще дойде Святия Дух. И там думата за Святия Дух е аллос на гръцки, който означава друг от същия вид. Тоест Исус каза, аз ви дундурках тук и вместо вас правях изцеление, чудеса и знамения, но ще дойде времето, когато ученици мои не се молихте дълго време, ще започнете да се молите часове по начина, по който аз ви показах как с часове се моли. Като ходя в пустинята, Исус пред учениците се молеше. Като ходя по планината, Исус се молеше. Ученици само стоят, спа до 10 часа. Късно до ти учи. Исусе, къде беше, бе? Отива да ядат Йоанна 4 глава. Гладни. Да си купат на Кауфланд храна. Глашувам се. И се връщат, пък Исус вече извършил цялата воля на Отец, говори на жената на кладенеца, самарянката се покая, тя вече евангелизира, тя вече води хората, а пък те идват. Исусе, гладен ли си? Моята воля е да върша волята на Отца. Моя глад е да върша волята на Отца. И докато говореше, им разказваше на учениците си ги учеше как да станат малко по-зрели, да вземат отговорност за живота си, идват хората да слушат Исус Христос. С което Исус ги порица, като им каза, дигнете очите си и вижте, че четвата е изобилна.
а работниците малко. А вие казвате, пак по-човешки, постоянно ги учиш ученици си. Абе, стигате сте казвали, още 4 месеца и жетвата ще дойде. Вие сте в духовни измерения, гледате в духа, стойте в молитва, чувайте Бога. А какъв е Божия глас за вас? Каква е Божията воля? Учиш ги да вземат отговорност, да влязат в своята позиция. И в един момент Исус каза, сега, аз ви се отнемам, но виждате ли каква е болката, когато се отнема свекървата? Лекар. Исус се отне от учениците и те. Шок, паник, няма кой да ни помага, няма го комфорта, няма на кой да речитаме. Сега кой ще се моли вместо нас? Сега кой ще ни води? Сега кой ще ни закриля? Сега, когато ни нападат, кой ще казва мъдрите думи на онези, които с нападките, с които фарисеите нападат? Сега водача ни, учителя ни, онзи, който стои зад нас, хваща ни за ръце. Исус каза, сега вие ще го правите. Но вече няма да мислите вие какво ще говорите. Когато вземате отговорността и влезете в отговорността в зрялост, но Святия Дух във вас ще говори вместо вас. Което означава, че Святия Дух работи само тогава, когато ние влизаме в отговорност. Духовна отговорност. И ако ние не влизаме в духовна отговорност, Святия Дух не е активиран и той не прави нищо от това, което може да направи. Исус им го обясни по този начин. Ученици, до сега не се молихте дълго време, аз се молих вместо вас. И ви учих как да се молите, и ви преподавах уроци, и ви давах нагледно примери, какво да правите, как да го правите, но вие се не можете да го правите. Сега, ученици, аз се отнемам, нарочно се отнемам и ви оставям уязвими, и ви оставям сами, и ви оставям неспособни във вашите очи. Но истината е, че ако вие не преживеете това пречупване, вие никога няма да позволите Святия Дух да работи по друг начин. Не по начина, по който аз вече съм изработил да работя с вас. И ако до сега не се налагаше да постите, от сега нататък ще постите. И не само, но сега искам да изработвате единство в църквата. И с тия работи, които трябва да се насилваме, да ги правим. Емин. Вие трябва да влизате в молитва, в режим на моление. И в един момент искам да чуете сега много важно нещо. Святия Дух каза, ако аз не бях отнет от вас, нямаше как Святия Дух да направи по-доброто. Алос, друг като мене, същия като мен, само че той е по-добро за вас. Святия Дух е по-добро от Исус Христос. Ако Исус, чуйте сега, много интересно. Ако Исус служеше 14 часа на ден, толкова е дена, той щеше да вижда 840 човека на ден за 60 секунди. Не повече. Говорим за време. Ограничен от времето. Хората не искат обаче да им служи за 60 секунди. Защото 60 секунди даже не ти стигат за едно селфи. Да се направиш с учителя Исус Христос. За тези часове, говоря 60 секунди. Ако имаме 14 часа, той ще се вижда на ден с не повече от 840 човека. За тези часове, които така определяме като начин на или стандарт, по което време Исус можеше да служи на хората, ще трябваше да бъдат нужни 1190 дни, за да може Исус да се види с 1 милион хора. Ние говорим за Исус, който е божеството, но както е ограничен. И би му отнело, чувате ли добре, днешни времена вече отнасяме това нещо, ако Исус беше жив, ако не беше отнет. Би му отнело 2 милиона и 700 хиляди години, за да се види с 7 милиарда, колкото е населението днеска сега, за по 60 секунди. И Исус, който има по-велика цел и по-добро виждане от нас, каква е волята на Бога, казва, по-добро е Алос, ще бъде изпратен друг същия като мен, от същия вид, но той е по-добро за вас.
Или днес Христос го направи по този начин? Той дойде с човешка форма само за да изкупи човечеството. Но начинът, по който той ще се явява на хората и ще работи сред хората, е чрез Святия Дух по едно и също време на маса хора. По-добре вика е за вас. Ти представяш ли се, ако една личност Исус беше тук, не знам как България щяхме да го поделим, пък да не говорим за Пакистан, пък да не говорим за Индия. Да не говорим за Китай. Но днес Святия Дух е Аллос, друг от същия вид, който работи в сърцата ни 24/7. Днеска не го разбирам. С което Исус искаш така, вижте колко е по-добро наистина. Тоест днес имаме същата привилегия като и 12-те ученици за 3 години и половина около Исус, които бяха ученици на Исус и стояха до Него и живееха с Него. Но днес имаме същата привилегия да сме ученици на Святия Дух. Само, че докато си във вас и докато вършиш дневето си, някой да каже, това е велико. Някой не го казва, това е велико. Това е велико. Днес искаме да имаме откровение за кой е Святия Дух. Защо дойде Святия Дух? Защото Святия Дух на тази планета иска да възстанови твоята духовна позиция в небесните места, иска да те направи управител. Исус Христос те възстанови чрез жертвата си позиция в природа, като те новороди, в власт, в авторитет и ти каза, властта аз се спечелих, давам тия. А Святия Дух чрез тебе управлява там, където ти не можеш по-човешки да управляваш. Това е Бог! Това е Бог! Знаете ли кое ме вкарва дълбоко раздвижване? Откровение. И когато ти го имаш това разбиране, не на повърхностно ниво, това те кара да седеш смисъла на живота. Защо живееш? Посоката на живота. Осмислене на живота. Най-красивото нещо е да разбереш защо си тук, поради коя причина е създаден, какво направи Бог и къде е Бог в това, което трябва да правиш днес. Добре. Сега, къде е най-големия проблем? Ако бяхме 3 години и половина около Исус, както някои са се мечтали и да бях един от учениците, по-добре, че не си бил. Честно. Да, ама те Исус ги подготви. Ами и днес иска да те подготви, въпрос на твоя подготовка. Значи, ако днес си дисквалифициран, и тогава ще бъдеш дисквалифициран. Да, бе, защото същия Исус е Аллос. Тук. Той не е по-различен Святия Дух. Той е Бога. И той е пратен по причина да те стимулира, да те мотивира, да ти говори, да ти... Даже по-добър от Исус Христос. И ако бях по времето на Исус, аз щях да съм близък до Него. Сериозно ли е? Абе, аз да го бях видяла, пък друго щяхме да си говорим. О, Боже! Както днеска напускаш ежедневните си задължения, земни, човешки и си обладан от тях, може по същия начин да бъдеш тогава. Сега, къде е разликата? Нека ти кажа къде е разликата. Разликата ти ще ми кажеш, че тогава видяха учениците Исус в физическа форма. И понеже го виждаха как реално прави чудеса и знамения, затова аз щях бил да го последвам. Като негов ученик и последовател. Не. Защото и Петър, като познам Исус като Месията, Исус каза на Петър, Петре, плът и кръв не ти го разкриха. Но отново Святия Дух, като видя твоя отклик и нивото на твоето посвещение, е онзи, който ти откри кой е Исус Христос. Тоест, Святия Дух е същия. И аз говоря за ученици, каквито днес ги има в Християнски център Антиохия, тези, които не гледат през видеото. Хора, Святия Дух е вътре в тебе и той е същият учител и той те предизвика по същия начин, той те мотивира, той те се разкрива, той ти показва божеството по абсолютно същия начин. Вече за цели 2000 години. С изключението на това, че това, което правеше Исус за много кратко време, и абсолютно беше неспособен да го прави за всички хора по лицето на земята, не Святия Дух го прави. Както за теб, така за мен и за всички хора по света. Това е велико! Това е велико! Това е велико. Кой е начинът, по който Святия Дух ни се разкрива?
Защото лесно е, ако той беше физическа фигура, да разговаряме с него, да съветваме с него, ще да го изкараме отвънка, да го закараме на кафе, да му споделим целия си живот, той ще даде най-добрия съвет и ние ще сме до него, ще да получим ръката да не положи, да помазане, алелуя, шакаро добро, шукерим, бердер, дири, баракаларо. Да, но Святия Дух е в друго измерение за разлика от Исус. Не в физическо, а в духовно. Сега ще ти кажа коя е моята основна причина, поради която аз не влизам в ученичество и във връзка с царя, който иска да ме направи цар и господар и да управлявам от неговото име тук на земята. Защото той много иска да не се отказва от плана си, но щом той има план с тебе да те направи цар на неговото друго царство, тук долу на земята, нищо не може да провали неговия план. И единственото, което може да провали неговия план, е моето неразбиране за връзка с цар Свят Дух, който живее вътре в мене. Думата за Святия Дух, знаете ли каква е? Всички знаем, параклето, знаете ли каква е? Тя е много значение има за тази дума, но първото значение е призован да стои близко до тебе. Тоест, Святия Дух е нон-стоп 24/7, докато спиш, той е в тебе. Докато се буждаш, той е до тебе. Докато си лягаш, той е до тебе. Докато не му обръщаш внимание, той пак ви е... Докато не го разбираш, той е тука. Докато мърмориш, той е тука. Докато се бунтуваш, той е тука. Докато говориш против брата, който не го разбираш, отново той е тука. Докато го обичаш, той е там. Докато му се покланеш, той е там. И той чака моментите на просветление, в които ти да решиш да кажеш: Господи, ето ме, аз съм тук заради тебе. Мога ли да прочета първия си стих, че никакъв стих не съм чел днеска? Ето го първи ми стих. Чуйте, приятели. Първият начин, по който ние се срещаме в невидимото, а не в физически естествения свят, със Святия Дух, за да го познаваме, за да може той първоначално да си вкара идеята, да ни вкара божествените настройки и да изпълним неговата мисия на тая земя, да ни говори, да ни вдъхнови, да преминава през нас. Първият начин, по който ние установяваме среща с Святия Дух. Знаете ли как? Пауза, нека да кажем пауза. Ако ти нямаш тихо време всеки ден, отделено, посочено от теб, със Святия Дух, ти никога не можеш да познаваш Святия Дух. Забрави да живееш със Святия Дух. И ще ви кажа кой е най-големият проблем на християните днес. Много знаят, пък малко прекарат време с Бога. Много знаят, пък малко прекарат време с Бога. И твоето знание ти пречи. Защото понеже много знаеш, започва да си даваш мнението на тук, така би трябвало да бъде. Но ако ти прекараш време със Святия Дух, ще видиш в колко неща Святия Дух ще ти ограничи устата и ще ти каже: тук не е много да говориш. Защо? Защото аз съм мъдрия и разумния през тебе. Хора, Святия Дух е... Значи, първото нещо, което трябва да имаме, е да определим време, планирано и да го посочим. Утре аз трябва да прекарам еди колко си време в моето ежедневие. Това означава, че твоя клиент, за който се бориш, за който драпаш, който ти е спасението на живота, примерно ако имаш бизнес с клиенти, трябва да го шитнеш. Какво означава да го шитнеш? Трябва да го направиш така, че преди него да имаш среща с Бога. И ако ти всеки ден нямаш среща с Святия Дух, нека ти кажа: ти не си никакъв християнин. Извинявам за това, което ще ти кажа. Да, обидихте, да, наранихте чувствата, да, настъпахте по мазола. Никакъв християнин не си. Ама никакъв означава, извинявам, думата е за тембъра и за начина, по който го изказвам. Но нека ти кажа: срам и позор. Имаш вид на благочестие, но си лишен от силата на благочестие. Защото ти си светилник, ти знаеш да господаря, но си от онези 5 неразумни, които имат светилника, подготвени са, но нямат нищо, защото нямат маслото, нямат Святия Дух в себе си. И аз искам да говоря Словото на Бога и да говоря на Църквата Христова, без значение колко ме разбира, как ме разбира. Аз съм глас Божий и от Бога имам авторитета да говоря от името на Бога. Който ме разбрал, който не ме харесва, както да ме харесва, низото не живее за да се хареса ми лично. Става въпрос за Бог говори, Словото говори. Идва скоро Господа, хора! Нямаме време да си говорим за всичките сладника и хубави думички. Ама аз трябва да се направя това, аз трябва да се направя онова. Само така го бутаме настрани, ще му дойде времето. Ах, таз дума като я чуя. Като стане въпрос за Господа, ще му дойде времето. Стига с това, ще му дойде времето, бе.
А времето дойде. Той чука на сърцето, ти ето стана вратата, хлопам кога? Сега. А ако ти не чуеш гласа ми и отвориш сърцето си, аз стоя отново отвънка. Не че не знаеш за мене, не че не си невяста, която че е подготвена за мене, но аз нямам себе си вътре в тебе. Това е тая работа, бе. Факт е, нека ти кажа един от пръзниците за това охладнял християнин кой е. Днеска няма хода на църква. Що? Защото днеска ми се хода на разходка. Ти разбираш ли колко си? Какъв си? Не, Господ ме разбира. Не, това е самозалъгване. Не си в реалността, приятелю! Като твърде много живееш в твоята реалност. Имам нужда от това. Днеска така. Другия му обиди, защото му обиди и чук дума по адреса си. Аз повече няма да ходя на църква, защото брат еди кой си е много лош човек. Брат еди кой си е много лош човек. Ще кажа, че той те спаси. Той плати цена за тебе и той работи в живота ти. Виждаш ли колко си на ниско летва? Толкова не оценяш Бога великия, какво направи за тебе и е замъгляла погледа ти да видиш какво направи Бог, а че колко ясно виждаш, що бил сторил брата срещу мене. Да сториш каквото си искаш. Ама какво си искаш, това ми говори. Ама не е справедливо, ма е справедливо. Абе, прави каквото искаш, бе. Благославям те. Аз съм тук не заради тебе. Аз съм тук, защото сгледам единия, който стори великото нещо за моя живот. Името му Исус Христос е Святия Дух. Аз заради него идвам, бе! Кивизелъци, капризи, неразбиране за духовното. Изобщо няма идея причината, заради която съществува на тая земя. Родих се, защото майка и баща ме направиха. Да, майката и бащата те направи. Тя кой направи? От Бога си дошъл по Божий призив. Имаш мисия на тая земя. Царят е създаде, за да те направи цар и от негово име ти да управляваш и да установиш неговото царство на тая земя. Нямам друга причина, заради която да съм жив на тая земя. Каквото да построя, каквото да съградя, бум-бум. Молеш ще го изеде, каза Исус. Крадеш ще го открадне, каза Исус. А пък ти даже няма да видиш наследството си. Защото някой друг ще дойде и ще вземе всичкото, което си градял и целият ти труд и цялата ти мъка. И най-накрая Бог казва: глупецо! Значи ги нарича Бог и да играе. Глупецо! Не са неясно откъде идваш, за къде отиваш и каква е мисията на Бог и не си свързан с небето. Първото нещо, което трябва да направиш, е пауза. Ще прочита стиха. Псалом 90, 12. И ни каза. Вижте какво каза Бог. Моисей говори чрез псалома. Тук той е псалмопевеца. Научи ни да броим дните си. Псалом 90, 12. Научи ни така да броим дните си, защото да си придобием мъдро сърце. Утре станеш на 50, от други ден на 60 и всичкото, с което занимаваш, човешки проблеми. Семейни ангажименти и ти се заровял с тях. А всъщност земното е толкова кратко, защото имаш висша цел, която ти е планувала, която ще влезеш и ти трябва да реализираш тук долу на земята. Така да броим дните си, че да не минава ден, в който аз да прекарвам време. Защото учителят е тук, не Исус, но също е като него, изпратен е до мене, Параклитос, той е призован да стои до мене. И аз трябва да стоя до него. Както учениците стояха до Исус. Така днеска пратеника е друг, но е същия. Аз трябва да стоя до Святия Дух, да живея със Святия Дух. Ето защо тези, които не са водени от Святия Дух, не знам какви са. Но Римляни 8 глава го каза. Онези, които са водени от Святия Дух, живеят с Духа, преживяват Духа, търсят, посочват време. Ученика отделя време за ученичество. Той не стои там настрани от време на време така да каже 2-3 думи при молитва за хранене, сутрешна молитва, вечерна молитва. Не, той посочва време. Утре няма да отида на работното си място, докато първо нямам среща с учителя си, защото той ме чака и той ме е създал. Ако аз не се свържа с небето, аз изпускам нишката на съществуването си. Аз правя живота си безсмислен. В човешките очи изглежда много смислен, защото съм придобил, защото съм имал, защото е дрънкълки, мънкълки, абсолютно несмислен. Исус го каза, а той е най-великият мъдрец. И единственото, което смисля живота ми, е да върша Божията воля, като стоя
в него и отделям всеки ден лично. Нека да кажа думата лично. Лично време! Лично време, тихо време. Сега, искам тук да покажа нещо. Знаеш ли, че Святия Дух може да се оттегли от тебе? Стига. И с тия крайности. Ние сме благодатта, бе. Това са много крайни форми на християнство, в което Святия Дух щял бил да се отнеме от мене. Ще се отнеме, бе. Той те предупреждава, че това нещо е възможно, бе. Ефесяни 2 глава. И не оскърбявайте Святия Дух, когато са запечатани. Внимавай как се отнасяш тая личност, пратеник, учителите. Всеки ден как се отнасяш твоето ежедневие. Внимавай как го зачиташ и по кой начин го уважаваш. Внимавай, що? Защото ако той се оттегли, ще имаш вид на благочестие. Ще ходиш на църква, но ще се бориш с това да са моляли, защото нямаш вътре святи. Ще се бориш с това да читали Библия, защото нямаш Святия Дух вътре себе си. Ще се бориш с това, не ми се ходи да взяваш понста, взяваш за мола, взяваш. Аз знам, приятелю, защото светилника празен. И ти знаеш за Господаря, че идва Господа скоро, много скоро и имаш желанието, искрен си в това да се подготвиш. Ама не ти идва отвътре. Изгубил си го това отвътре. Къде отиди това отвътре? И само говоря за първата ми любов. Остави тази първа любов, бе. Тя ми не е замина. Днеска Бог говори за една друга любов. За една друга сензитивност към Него. За едно друго отношение, за едно друго ежедневие с Него, за едно друго търсене, за един друг купнеж към Него. Нямам го. Не, искам сега да дойде. Искам набързо да ви покажа какво означава хулата срещу Святия Дух. Исус каза и ни предупреди, а на друго места пак се казва, внимавайте. Както в Ефесяни, така и в Евреи на други места. Внимавайте, защото Святия Дух не е като Исус. Исус каза, някои хулички и така срещу мен и срещу Отец, дори най-върховния, ще ги приемем. Но внимавай, че хулата срещу Святия Дух е непростимия грях, който дори да искаш да се върнеш, няма да стане работа. Как мога така да хула Святия Дух и той да го загубя? Не, Бог не иска да го загубиш и не е Божията воля да го загубиш. Но искам ти кажа, че когато го вземем за даденост, без да искаме, той стои отвънка и знаем за него, но не си партнираме. Не го чуваме, не го преживяваме. Живот християнски, в който го няма Святия Дух, е неразумна невяста, която има благочестието, вида го няма. Маслото го няма. Маслото. Готови ли сте? Искам да го обясна доктринално, да ви стане ясно кога изпада в това Святия Дух да се оттегли от мен. Няма да става честно. Не е Божията воля и Святия Дух не го желае, но ние без да искаме, не нарочно, не целенасочено, ние дори не го търсим, без да искаме изпадаме в това ужасно състояние. И нека да ви кажа, по-човешки говоря, моля, не твърда, че е истина, един огромен процент от църквата днес е в хула срещу Святия Дух. Много си краен, добре, нека да го обясня. И после нека да видим какво каза Исус. Говорим за трима сега. Нали сме тук? Да речем, че Той е Отец. Да речем, че Той е Исус. Да речем, че Той е Святия Дух. Сега искам да видим трите роли на тримата Бога в едно. Отец, основната му роля е, той е приемателя, приемника. Тоест, той само получава хората, той само одобрява. Той е великия съдия, който отсъжда. Той решава, прият ли си, не си ли прият. И понеже той има изискване за това как да бъдем прияти, затова той прати Исус Христос да ни подготви, като ни изчисти, като чрез жертвата си ни даде изчистване на изчистване на греховете ни. Тоест той не подготви. Тоест Отец казва, искам да ги приема. Това е моята работа. Аз трябва да ги приема. Имам тези изисквания. Окей? Аз изпълнявам изискванията. И ги подготвям. Жертвата ми е валидна за тях, татко. Примерно Святия Дух е онази личност днес тук долу на земята, за която Исус каза, аз как ще ви подготви, Отец как ще ви приеме? Окей. Но Святия Дух в неговата роля, ако вие не внимавате каква е неговата роля, не е окей. Това е неговата роля, че го прави толкова специален. Че си хулата срещу този е окей, но хулата е тук неприемлива. Каква е ролята? Сега ще ви кажа каква е ролята. Свърши ли се ролята Исус? Свърши.
Исус занимава ли се, Отец занимава ли се пряко с тебе? Не. Отец делегира на Исус, Исус делегира на Святия Дух. И онзи, който се занимава с твоето и моето дебологлавие, криво мислене, чапат характер и неща, които ние не осъзнаваме. Нека да го кажа пак. Неща, които ние не осъзнаваме и упорстваме в нашата правота. Ох, Боже! Святия Дух се занимава пряко, директно, с моя надлък, с моето дебологлавие. И знаете ли какво прави Святия Дух? Понеже Отец стои там горе в небето и знае всичко, но Той знае всичко с периферията си, понеже все присъстваш. Исус извърши ролята, каквото направи 33 години и Той знае всичко, но не се занимава пряко с моята. Святия Дух вече 2000 години се занимава с едни и същи хора. Колко от вас ще ми кажат, аз с този човек повече не искам да се занимавам? Никой не ми гледате, ма като никой не го казва пък нещо. Да не ви кажа, че има хора, които се развеждат. Най-близкият ти човек казваш, аз с тебе вече не мога да се оправя. Има ли такива хора? Виж колко ти търпението. 2 сантиметра и половина, ако ще да го измеря с метър нещо. Такава те в душата ти. Каква сила имаш да търпиш? Сега, Библията казва, че Свят Дух е дълго търпелив. Но колкото и да така разтегли метъра като дължина, колко е дълго търпението, и той има край. Дълго търпение означава вечно търпение. Дълго търпение означава, че е дълго, като по-голямо от твоето, но това дългото и той има край. Значи, ако аз 5 години си шетам на моя инат и съм дебологлав в моите си неща и упорствам в моя мироглед, така трябва да бъде ония, така, другия така. Аз мога спокойно да вляза в едно неосъзнато състояние, в което аз съм вечно прав и няма да хора на църква, защото пастор е много лош човек. А Святия Дух стои страни и казва, ти, къде ти на църква, заради кой отиваш, бе? Не мога да го понасям. Виж кой бил Бога му. Святия Дух стои страни и казва, аз мисля, че аз съм твоя Бог, бе. Абе, пак ти си моя Бог, аз за тебе, Господи. Ох, Боже. Няма да ходя на църква, защото ми казаха, кой си лидер, кой си човек. Аз повече няма да отида, защото тези хора. И Святия Дух стои извън тебе, настрани от тебе и стои на вратата на сърцето ти и хлопа и казва, ако чуе някой гласът ми отворя сърцето си, сърцето ми има вид на Бога, знае за Бога, но с години е влязло в едно разочарование. Нека да ви кажа, че на някои хора разочарованието, в което са влезли, е толкова голямо и така е взело привеста в главата им, че не могат да прекарат време с Бога повече от половин час. Някои хора се молят половин час, но аз не говоря да се молиш половин час. Аз говоря да се отвориш за Бога и да преживееш Бога половин час. Бе, ние отиваме на църквата. Не, Асеновска. Така се оправдаваме се. Днеска на Асеновска се молеха 1 час. Да, ама ти там се молеше на езици и бъра, говориш информация на Бога. А то Бог не иска така. Бог иска да прекара време с теб, означава, че Той иска да влезе в твоето сърце. Защото Той е учител, който трябва да влезе в твоето сърце и да ти говори, да ти каже, да ти изпълни, да те настави, да ти обладае. Днеска си харесвам проповедта. И аз знам, че Святия Дух е на това място. И аз говоря какво мисли Той, как го мисли Той. Амин. Или с една дума. Ако Святия Дух, аз стоя в едно и също състояние и само се намирам оправдание и само си казва, ще му дойде времето. Святия Дух може да каже, писна ми, човек. Аз в тебе не виждам промяна. Не, че не е търпелив, моля, не ме разберете. Той е много търпелив, дълго търпелив. Хулата срещу Исус, защото Той е далеч, далеч от тебе. Няма пряко да... Виж ли каква е идеята на Святия Дух? Идеята на Святия Дух е да те убеждава. Исус каквото направи. Отец каквото прави. Но това, което Святия Дух има за като роля,
е така да ти въздейства пряко, директно, че да те убеди неща, за които ти хищ не ще да се убеждаваш. Защото ти знаеш какво е твоето убеждение, становище. Евреи 4:7. Затова той пак определя един ден. Днес. Като казва, толкова с време после чрез Давида, както вече рекохме. Днес, ако чуе някой гласа, неговия глас, не закоравявайте сърцата си. Кой го казва това? Аз ли? Или Библията го казва? Кога трябва да чуем Святия Дух? Кога трябва да чуем Святия Дух? Кога трябва да чуем Святия Дух? Не. Кога трябва да чуеш Святия Дух? Знаете, защо трябва да го чуеш днес? Защото днес той е пратен от Исус, вместо Исус, заради Исус, да живее в твоя живот. И както се отнасяш с Святия Дух, по същия начин се отнасяш с Исус. Както се отнасяш с Святия Дух, по същия начин се отнасяш с Отец. Не ми казвай колко обичаш Бога, а да налагаш своите правила и своите мнения за това как би трябвало. Ай, Господи, Той каза, днес е деня! Днес говоря! Ако днес хвалим Бога, пък не си чоплиш косата, по време на хвалено означава, че днес ти нямаш тръпка към Святия Дух и няма сензитивно към Святия Дух. Ако някой там отзаря стои и си каза, ще чака хвалението да мини. Какво хваление ще мини? Ти не знаеш как да свързваш с Святия Дух. Вау! Днес иска да ви кажа, че учителя не е Исус Христос. Дори не е Бог Отец. Той го каза. Учителя е Святия Дух, който ще ни води всяка истина. И ако аз ще му позволя, как ще му позволя? Първо, прекарвай, посочи, брой мъдро дните си. Пауза. В твоето ежедневие. В това залюхване на твоите ангажименти. Пауза. И просто прекарай време със Святия Дух. Нека да ви кажа какво иска Святия Дух. Святия Дух иска да те види. Ако си Негов ученик и ако когато взе водно кръщение, ти тогава обеща на Бога и влезе в завет. Не церемония, но там се потопи, като каза, няма да живее за себе си. Ще живее вече за Бога и се врича в ученичество. Което не е бъра-бъра. Он е прав, другия крив. Ти трябва да си вземеш едно килимче. Не мюсюлманите, които не знаят какво правят. Ти трябва да ходиш с едно килимче. Ти трябва да имаш молитвена стая, на която Исус каза, задължително трябва да влизаш. Къде? Влез, вика, във вътрешната си стаичка. Да, на седмица, където беше се молим всички заедно в един душ, това няма нищо общо с другата, която той очаква. Святия Дух иска да му отделиш лично, тихо време. С кръшната си стаичка. Всеки ден да посочиш дена. Знаеш ли защо днеска нямаш време за молитва и утре няма да имаш време за молитва? Защото днеска не си посочил за утре. Колко часа, къде и място за среща с Бога. Пара го хванали го. Минава ежедневието ти заминава. И си мислиш, аз нали съм моля на Бога, аз нали почитам Бога. Чакай малко. Ученико. И ако аз посоча време, това означава, че аз го определям. Мъдро брой дните си, мъдро ги посочи. Утре как ще премине денът, ти казва Бог. Ако си ученик, има и време в класната стая, с кръжната си вътрешна стаячка с Господа. И Святия Дух иска да те види така. Святия Дух иска да те види време, ученико, което ти определяш със Святия Дух. С Библията от лявата страна. Тефтер с химикал от дясната страна. И ти стоиш и казваш, Святия Дух, учителю, чакам те да ме учителстваш. Влизаш в оная роля, каквато учениците 12-те играеха до Исус Христос, като негови ученици. Четеш Библия, поне 2 глави, преди да започнеш молитва, за да се настроиш ума си. Прекараш време, Господ ти говори
Записваш си всяко нещо, което усещаш. Дали си ученик? След когато преживееш Бога и го усетиш, защото няма как. В начало ще бъде трудно, знам. Но това е жертвата, която трябва да дадеш. Иначе не си жертва готовен. Не ми идва отвътре, не ми идва да... Ако не може да ти идва отвътре, ти се подчиняваш на себе си, означава, че жертвата ти не може да се даде. Жертва. Другия начин, по който стоиш пред Бога, е така. Когато Святия Дух те види в тая позиция, когато Святия Дух те види в другата позиция, с Библията, с химикала, Святия Дух ще те посети, защото ти показваш отношение на възприемчив, чакащ учителя да говори на ученика си. Знаеш какво ли са в тая църква? Твърде много пазар бажийски работи. Твърде много мнения, политики. Кой е крив, кой е прав. И толкова малко корен на проблема в църква Антиохия. На хора, които да позволят Святия Дух да не говори. Параклетос. Искам да помоля. Хора, Святия Дух е тук. Ти ще заминеш. Той е тук. Момента, от който Той определя, който Той е сърцеведеца, вижда сърцето ти е сега. Ако ти си бил в някакво състояние, в който си бил някакси затворен за Святия Дух, не искаш да разчупиш живота си, сега е време. Иначе ще станеш християнин като цветарка. От конференция на конференция. От помазан служител на помазан служител. Някакви капки те пръскат и ти си мислиш, не, това е външна намеса. Свят Дух иска да си сам да си подготвиш храната, сам да прекараш време с Него и да го поканиш Той да работи с себе, с тебе. Внимавай, защото обидата срещу Святия Дух означава, че ти не чуваш гласа Му днес. И ако днес нямам време да чувам гласа Му, означава, че Той отново е отвънка до мене, но не се проявява в мене и аз не чувам Него.